Здравейте, машини. Чакай. Здравейте, пичуи. Не, машини бе правят. Добре, здравейте, пружинки, машини, щоп, амортисьори, филтри и всяки такива. Здравейте, машинки. Аз съм Майко. Аз съм Денко. И днеска говорим за БДЖ. Както виждате, ние сме в някакво копе в момента. Не знам къде се намираме. Шо, чайчето и друг копче. Намираме се в БДЖ-то, където... Втора класа. Втора класа е много ясно. Това е БДЖ. Това БДЖ е най-тъпата измислица направена някога. Абсолютно. Най-големият мит, който съм носил в България, който съм чувал някога, е влак да пристигне без закъснение. Значи, вие имайте предвид, че то не само, че не пристига на време, то понякога и не пристига. Да. В смисъл, като започнем, най-тъпото нещо в БДЖ, това е парното, брат. Той има... Парно ли? Парно. Какво е? В БДЖ има парно ли, бе, брат? Водят са някакви слухове. Значи, той парното в БДЖ... Чувал съм, ма няма. Точно така. Има две степени. Пълната сауна човек жега и кучистот, разбираш. Значи его нагледа сега, къде... Има ли ръчка изобщо това нещо за парно? Не, бе, брат. Има контакти някакви. Ама той брат, ай на вас, че не работи. брат, то няма парно, разбираш ли ти скива и то парно няма. Зато и ти казах, чувал съм, ма няма. Няма такова с нещо. Това са митове и легенди. Това БДЖ-то е тъпотия човек. Ти, значи може ли дублират си места, никой не то иба. Влака закъснява с няколко часа, никой не го ебе, браче. Какво е това нещо от Горна Оряховица до Варна да пътуваш 7 часа и да сменеш 3 влака? Това е някаква измислица, човек. Както си пътуваш и да ти са подпали локомотива. Да, бе, човек, подпалят се локомотива, дерелира влака, вагона, нещо почва да се клати, то капи вода от всякъде, дъжд, сняг, влиза вътре, прозорците не се затварят. Това е то. Вкучистот. Да, естествено, лятото, парното е пуснато на адската сауна, братле. А зимата, когато е най-големия сняг, е на кучистот. Виж, БДЖ мисли за населението на България, защото лятото, като ти е горещо, да се потиш, да сваляш, да имаш стройно тяло. Какво тяло, бе, брат? Като мене. Мокли, ще обърна един път. Това не е вярно, това са някакви измислици. Това... Мокли, ще обърна. Аре, че нямаме много време. Между другото, качили сме нелегално във влака. Само за да направим клип за вас, машини, защото сте пичуе. Братле, дай, преди влака да е тръгнал, бе. Чакай. Ще тръгни влака, давай. Айде, от тук ще излезем, добре. Някакви хора тук, някакви работи. И това е пичуето и БДЖ-то измислица, значи. Това е скупо нещо. Той е то, разбираш, той е работата. Той БДЖ не съществува. Това е някаква държавна институция за събиране, за прибиране на пари, за изпиране на пари. Предполагам. Не знам, това е някаква измислица, аз в момента говоря глупости. Ние сме на ЖП гарата във Варна, между другото. Да, ако не знаете. Той е варненец. Аз съм селянин. Ти си от намайната си, някакъв селянин, да. Аз съм от провинцията. Той е от едно село до Разградско, такова. Остави село сега. Така. Решихме да ви направим малко шоу. Шоу, брат, че ние говорим реални неща от живота, разбираш. Това не е шоу. Обаче го пречупваме през нашия поглед, за да мога да забавляваме хората. Какво виждам аз? Нещо не виждаш. Това било първа класа. Какво е, що е то първа класа? Това не е първа класа, бе, брат. Това е някаква измислица. Виж, брат, първа класа. Ма не, скивай, тук е една седалка. Тук две седалки. Разликата е там, че просто седалките са по-големи. Чакай, не са по-големи. Да, може също. Измислица пълна. Той не е първа класа, това е още един метод да ви вземат повече пари за нищо. Разбираш? Това е то. Просто самите места за сядане са червени, брат, това е разлика. Това ли е разликата? Да, каза, че червеното било по-готин цвят такова, разбираш? Значи, Денис, предлагам, като за първи клип, това е да е достатъчно. Добре, машини, и всичките шарклаци ги изброих по-рано. Там. Там горе някъде ще има едно копченци. Ако харесвате нашото клип, цъкаш там. Цъкай. Ако имате други въпроси, някакви работи, някъде там долу ще направим в коментарите да пишете нещо и ще теглим един линк към нашата фейсбук страница. Ти. Там дето седиш. Виж го. Абонирай се веднага. Защото ще обърна иначе. Няма да се разбере. Натисни копчето. Натискай веднага, бе, човек. Натискай, бе. Ще приключим. Аре, бе.